И така, моля за вашето внимание, вече започваме. Който влязал, който не, да влезе тихо. Малко съм разколебан при представянето на следващия ни лектор. От една страна той е мъж, от друга страна жена. От една страна има дълга коса, от друга страна не съвсем. От една страна е по-едър от мен, от друга съвсем не. А това всъщност е защото, както виждате, следващият ни лектор са двама души. Те и двамата идват от Пловдив, града на тепетата, и се занимават... Ето, силни аплодисменти за Пловдив, виждаме тук силната пловдивска група. Те двамата се занимават с автоматизация на мобилни приложения и са дошли тук да ни кажат как да направим телефоните си, умните си телефони още по-умни и най-важното, още по-автоматизирани. Моля вашите силни аплодисменти за Диляна Тоцева и Георги Иванов. Здравейте на всички! Всъщност има една грешка. Лекторите не са двама, а са трима. Просто единият е все още проекто. Днес ще ви покажем как може да превърнете вашето мобилно устройство в напълно автоматизиран супер телефон. Първо ще си поговорим какво е Behavior Driven Development, след това ще видим как може да автоматизираме нашите тестове за мобилни приложения, като използваме Calabash. Ще видим защо точно ни трябва Ruby и накрая ще предложим една архитектура как да използваме едни и същи тестове, да ги изпълняваме срещу iOS и Android. Нека си го признаем, всички си го мислим, кои сме днес тук. След тази конференция определено се чувстваме заредени със супер заряд и готови понеделник, като се върнем на работа, да стресираме всеки един в екипа с дефектите, които намираме, най-вече девелоперите. Но истината е, че в петък по време на релиза доста често изпитваме следната емоция. Жоро, аз предлагам с тебе да спрем тази лоша практика и на нашия релиз този петък да правим следното нещо. Диди, не благодаря. Мога да ще го оставя това само за теб. Защо, Жоро, идва лято? Не, благодаря, аз съм си добре и така. Добре, но все пак, за да мога да изпълня този мой план, на мен ще ми трябва добра стратегия. В предишната презентация Божидар ни спомена за тестове, в които не е нужно да пишем код, а можем всъщност да пишем прости изречения от рода на Given I'm super QA, when I write my test using Calabash, then they never fail. Жоро, действително ли това е толкова лесно? И всъщност да, има варианти да бъде толкова лесно, като отговор за това нещо е да използваме Behavior Driven Development, което всъщност нашите тестове, които Диди спомена преди малко, са едни acceptance тестове, които са написани така, че да спазват няколко граматически правила от езика Гъркин и те ни позволяват да улесним комуникацията между технически грамотни и не толкова технически грамотни хора от нашия екип. И освен това, освен че тестът, който имам преди малко е написан на английски, може да бъдат написани на китайски, на френски, на норвежки, някой друг език. Просто нашите тестове са същи като езика, който говорят всички хора от екипа. Добре, Жоро, това ми звучи супер. И ти знаеш, че аз като един истински QA винаги поставям всяко твое предложение под съмнение. Но мисля, че този път може би си прав. Най-вече, защото ресърчнах за Calabash и виждам, че съответно той поддържа, говорим за мобилна автоматизация, двете платформи, които ни интересуват, Android и iOS, както и поддържа и хибридни. Като скриптов език се използва Ruby. Отново говорим за мобилна автоматизация, поддържа типичните жестове, които са когато ползваме мобилни приложения, различни асършени и можем да правим скриншот във всяко едно време. Жоро, обаче виждам, че не поддържа Record and Play функционалността. Защо толкова ме усложнява? Да, така е, не поддържа, но в този случай е малко трудно дори да поддържа поради спецификата на Behavior Driven Development, но пък освен това, това е open source, има доста голямо community, съпорта е много голям, винаги може да се намери решение за някакъв проблем в интернет. Освен това ни предоставят доста предефинирани стъпки, които ние не трябва да ги пишем наново.
И не на последно място, тъй като не винаги в офиса имаме абсолютно всички девайси, на които искаме да тестваме, може да си изпълним тестовете срещу някакви реални устройства, които са в облака, като Xamarin Test Cloud и Amazon Device Farm са едни такива провайдери, които ни предоставят възможност да си изпълним нашите калабаш тестове там. Жоро, това ми звучи супер, но все пак обясни ми какво седи зад този тест. Тук имаме типичния тест, който се придържа към правилата, които са за Gherkin. Те трябва да включват няколко ключови думи, като given, when и then. Given ни определят нашия контекст или самия environment, в който ще си изпълняваме теста и докъде трябва да започнем. След това имаме when, които са нашите действия или интеракшени с самото приложение, какво искаме да направим. И накрая имаме then, което е резултата от това, от нашето действие, което сме изпълнили, или още не ги наричаме и като assertion. Добре, Жоро. Мисля, че схванах идеята и дори подготвих кратък тест за теб, на който да направиш код ревю. Тестът е доста прост. Имам един логин екран, на който съответно подавам потребителско име и парола. След това натискам логин бутона и проверявам, че когато съм се логнала, всъщност виждам текста Agenda. Както виждате, тестът е доста улеснен, четим за нетехнически потребители и съответно моите тестове са организирани в фичър файлове на базата на функционалността, която тествам, а пък всеки един отделен тест кейс за мен е сценарий. Но Жоро, все пак обясни ми всъщност, аз го изпълнявам този тест, но какво седи зад него? И зад всяка една от тези стъпки имаме някакъв код, който се изпълнява, който е Step Definition. Тъй като Calabash използва Cucumber, всяка една стъпка, която имаме ние дефинирана, Cucumber мачва през regex с всяка една от стъпките, които имаме дефинирани в Step Definitions и изпълнява който е дефиниран вътре в нея. Като този код може да извиква някакъв допълнителен код, който сме си написали в друг файл, или, както е в случая с Calabash, да извиква самите библиотеки на Calabash, за да може да управлява нашето тестово приложение. Как реално става изпълнението на самия тест и как се изпълнява как протича цялото изпълнение на теста и се изпълнява девайса. Както казах, първо се мачват всяка една стъпка от фичър файловете, след това тестовете се изпращат към един сервер ап или тест agent, който Calabash автоматично инсталира на девайса, който ще тестваме, и този сервер ап реално вече комуникира с приложението, което тестваме и взима резултатите, като това е за Android и тук не трябва да правим никаква промяна по самия source на application, на който ще тестваме. В случая, когато тестваме за iOS, тъй като Apple имат едно ограничение за тестването на аповете, трябва да вкараме Calabash като библиотека в проекта и да създадем един нов таргет. И вече тестовете се изпълняват по абсолютно същия начин, както при Android. Мачват се стъпките, след това се изпраща към тестовия сервер, който вече се намира в самия application, и си вземем резултатите. Като тук е важно да споменем, че трябва да си нов таргет трябва да си направите и може да го използвате в дебъг, тъй като ако го изпратите за одобрение този ап, който вече е включен Calabash в него, Apple ще ви го реджектнат. След като се запознахме за Calabash, какво ни трябва, за да си изпълним тестовете и да ги създадем? За Android първо трябва да си инсталираме Java Development Kit, трябва да ни допълнително си инсталираме Android SDK, трябва да имаме Ruby версия 2.0 или по-нова и също така трябва да си инсталираме един Ruby Gem, който е Calabash Android. За iOS ни трябват Xcode, трябва ни iOS симулатор, поне един. Отново ни трябва Ruby версия 2.0 или по-голяма и тук джема се казва Calabash Cucumber. Тук също е важно да споменем, че ако мислите да правите тестове, които да работят на Android и iOS, е добре да се насочите към Mac, тъй като реално няма да може да изпълните от Windows, няма да може да изпълните тестове на Mac. За изпълнение, след като сме си инсталирали всичко, може да си създадем един скелетън на самите тестове, които имаме с използваме примерно Calabash Android Gen или Calabash Cucumber Gen, което ще ни създаде няколко папки и вътре ще имаме един фичър файл, заедно с степ дефиниции за неговите стъпки. Реално може да рънем тези тестове, като изпишем командата Calabash Android Run и подадем пътя към APK файла за Android, или просто
изпишем Cucumber, като сме стигнали до папката, в която ни е нашия IPA файл или целият проект за iOS приложенията. Жоро, това до тук всичко ми звучи много лесно. Мисля, че частта, която най-много ми харесва, е тази, че Калабаш ми предоставя възможността да използвам предефинирани стъпки. Това са стъпки, които аз директно мога да използвам в моите тестове, като например, ето има едно мобилно устройство, профил екрана, в който много лесно мога да подам стойностите за потребителско име и съответно за последно име, като използвам ID-то на полето или неговия индекс. Също така много лесно мога да изчистя и текст в дадено поле, в случая по ID current password. Но говорим за тестване на мобилни приложения. Най-същественото за мен е, че Калабаш поддържа жестовете, които са типични, когато ползваме едно мобилно приложение. Особено ако има фид, като във Facebook апа, така любимия наш ап, е много важно да мога да скролвам нагоре или надолу. Когато говорим за едно андроидско приложение, доста често той има драуър, който аз искам да скрия или да покажа, като слайпна наляво или надясно. Тези стъпки аз използвам директно. Много лесно мога и да тапна на която искам икона от екрана, по нейно ID, или дори, ето виждате в случая, по текст, по име на бутона. Също така ми дава възможност да взимам така любимите на мен скриншоти във всеки един стейт, ако искам дадена възможност да направя дадено сравнение. И имам различни типове, съответно да изчакам определен прогрес. Например, предефиниран период, прогрес бара да ми бъде скрит и мога да изчакам определен период от време, докато видя даден текст. Жоро, до тук добре. Обаче, какво трябва да направя, ако все пак стъпките, които имам като предефинирани, не ми вършат работа? И тук идва ред на Ruby и Didi трябва да пишеш код на Ruby. Ако искаш жалко. да пишеш тест. Тъй като вече говорихме за намиране на разни елементи, т.е. да използваме ID-тата на някои елементи, как може да го направим, как може да намерим тези ID-та на елементите или други техни локатори. И първо трябва да си отворим конзолата отново, да напишем командите Calabash Android Console и да подадем пътя към APK файла, или да кажем Calabash iOS Console. След това, ако няма инсталиран application на девайса или емулатора, който тестваме, трябва да го инсталираме и след това да си го стартираме самия ап. И след това трябва да използваме вече различни query-та, с които да намираме определени елементи, или като първата от тях е query звезда, което ни връща абсолютно всички елементи, които са показани в момента на екрана. Естествено, тъй като те може да са много, може да ги филтрираме по някакви начини. Единият начин е да подадем директно някакво ID, ако го знаем, и това може да ни намери този елемент. Освен това може да ги филтрираме по, примерно, class name. Тук може да пропуснем ID-то и ще ни върне всичките елементи, които са с class name button. В този случай, който има на третия ред, е с всички бутони, които имат ID, button ID. Може да търсим всички елементи, които имат някакъв текст. Имаме възможност и да търсим пак, да кажем, типа на елементите, плюс някакъв текст, който те съдържат. Следващия пример е малко по-сложен. Тук имаме да намерим първо един елемент, след това да намерим всички негови наследници, всички неги преки наследници, и от тях да вземем всички, които са от тип AppCompat-TextView, и от тези, които сме намерили негови наследници, те да съдържат текст в себе си, сам текст. Като говорим за всичките тези query-та, това, което може да използваме с тях след това, е да вземем някакви пропъртита на самите елементи, като ако търсим директно само по типа на бутон и дадем две точки текст, ще ни върне текста, който е на този елемент. След това може да вземем дали е enabled или disabled, както и дали е селектиран даден чекбокс или радиобутон или не е селектиран. Като всяко едно от тези команди, това, което пише отпред query, може да го заменим с touch, double tap, tap само, може да е pinch и така нататък. Има доста други команди, които могат да се изпълняват. Тъй като тук реално всичко се връща в един конзолен ред и трудно се визуализира кой елемента, query може да го заменим и с flash, и когато го заменим с flash и изпълним командата, самия елемент ще се покаже на екрана, като ще примигва. Така може да сме сигурни, че сме намерили правилният елемент. След като сме си написали
реално след като сме си намерили всичките елементи, може да си напишем и наши дефиниции на стъпките, като тук имаме една стъпка, която е when I login as и подадем username. Това, което използваме тук, са няколко от предефинираните стъпки, които Ruby Calabash ни дава, като сме ги използвали директно, като използваме командите step, %q и в квадратни скоби подадем името на самата стъпка. И другият вариант е да си дефинираме съвсем изцяло наша си стъпка, в която сме си написали наш код. Тук имаме стъпка, която е when I fill some field with some text. Имаме първо touch, което ни селектира елемента, който е edit text и има ID, което сме подали като field, и след това с keyboard enter text въвеждаме текста. Жоро, всъщност на мен много ми допада тази информация. Особено частта, в която аз само си дефинирам стъпката, а ти пишеш за мен кода на Ruby. Мисля, че доста лесно би се получило. Това е екипна работа. И както виждаш, ето сега, моят тест от преди малко, вече аз съм използвала стъпката, която ти тук що дефинира за мен, и той от 10 реда се скъси на около 3. Съответно той става given I am on login screen, when I login as Диляна Тоцева, I should see agenda. Като зад when I login as Диляна Тоцева всъщност се състоят стъпките, в които се дава потребителско име, парола и се тапва на логин бутона. Добре, Жоро, обаче виждам всъщност, че Calabash ми предоставя и доста лесно да проследя моите резултати, тъй като всяка една стъпка има собствен стейт. Съответно, ако тя минава, аз виждам за нея, че е паснала. Ако тя фейлва, че е фейлнала. Skip статуса го виждам в случай, че моят тест кейс пасне и след фейлналата стъпка останалите не се изпълняват. А pending е точно частта, в която имаме дефиниция за дадена стъпка, но всъщност нямаме код за нея. И сега... Тук имаме едно кратко демо. Което една секунда само. Така, първо ще се стартира апа, ще отнеме известно време, тъй като работи на емулатор. След това ще имаме една стъпка, която ще слайпне между Agenda и My Agenda. След като слайпнем обратно към Agenda, ще си изберем по текст една от презентациите, които са, и ще си я селектираме нея, като отидем след това в My Agenda, ще видим, че тя е там. Като тук в дясно може да видим самия лог от изпълнението на теста, като виждаме резултата за всяка една стъпка по-отделно, както и данни къде, в кой точно файл се намира, и за някои от тях може да видим, че се изпълняват от Calabash Android директорията, т.е. това са предефинираните стъпки. И най-отдолу виждаме колко сценария, тъй като тук има само един сценарий, като изпълняваме този фичър файл, виждаме, че има само един сценарий, който е паснал, и колко стъпки са изпълнени. Ако тук имаме фейлнали тестове, също ще се изпишат и те, колко стъпки са фейлнали и колко са били скипнати. Добре, Жоро, това ми звучи супер. Обаче демото, което ти показа, всъщност е за Android. Трябва ли да пише отделен тест за iOS? Ами, може да използваме и същия тест, но за тази цел трябва да използваме PageObject патърна и да си дефинираме отделни класове за всеки, за iOS, отделно за iOS и за Android, за всеки един екран, като си създадем нашия скелетон на проекта, може да си добавим нови папки, примерно, които са за Android и за iOS, и в тях да си дефинираме отделните класове. То освен това трябва да създадем и една папка config, в която да сложим един YAML файл, който е кръстен cucumber.yaml, и в него може да си дефинираме различните профили, с които да ги изпълняваме на iOS или Android, като съответно, когато са за iOS, казваме, че теста трябва да използва файловете, които се намират в папката с класовете за iOS, за Android казваме, че трябва да използваме папката с класовете за Android. И след това при рънването на тестовете може да кажем Calabash Android Run и с параметъра -P да подадем Android или iOS, за да се изпълнят съответните тестове. Жоро, ти определено по гръб не падаш. И аз мисля, че мога спокойно вече просто след около месец да изляза в една доста дълга отпуска, защото съм спокойна, че ти сте тестваш и за 20 души. Може да намалим и малко екипа, ще видим. Зависи. Благодаря ви много за вниманието и сега е момента.
И сега е момента да зададете въпроси, а ние да раздадем тениски. Добре, но имаме въпроси първо. Аз имам такъв въпрос. Ясно е, че Apple се инструментира, ясно е какви са последствията, че той не може да се събмитва такъв в стора. Има нещо друго. Apple се инструментира с нещо, което се говори по HTTP с нещо от другата страна. При това положение как тествате сценарии, когато нямате интернет връзка, когато на девайса няма интернет connection? Искате да видите какво става с вашия ап, когато девайса е офлайн. Това нещо как става? Ако е свързан локално, би трябвало да работи, тъй като не съм го пробвал до сега, но за Android едно нещо, което трябваше да споменем, че в самия андроидски ап трябва да се разреши интернет връзката, иначе няма да работи заради, нали, че сървъра да изпраща данни по HTTP. Има ли други въпроси или да продължа още малко? Какви емулатори използвате за Android? В смисъл, държавните са Android SDK или Genymotion или на Visual Studio емулатора? За емулатори за Android лично не ползваме реални устройства, тъй като при емулаторите имат доста проблеми. Всичките имат някакви проблеми, дори на Genymotion версиите също имат някакви проблеми с тях и не всичко работи нормално. Повече проблеми, които излизат реално от емулатора. Но все пак можеш да си пускаш тестовете, докато реално ги създаваш на емулатори. Това не е проблем. Да, това е ясно въпрос. Питах вие какви ползвате на практика. Реални устройства, като в случая, когато нямаме устройства, реално ги брънваме тестовете в облака, примерно на Xamarin или на Amazon. Мерси. Тук имаме друг въпрос отпред. Къде е въпросът? Когато ползвате облачните услуги, те отделно, предполагам, се заплащат от реалните устройства, като... Да. Другото ми въпрос, че? И принципно Amazon предлагат при регистрация 250 безплатни минути, които могат да се използват на всички устройства, като билването е реални минути, които работи теста на устройствата. Другото ми въпрос, че беше относно фидбека на всяка стъпка. На втория тест направихте тест, който съдържа стъпка, която има няколко стъпки вътре в себе си. Когато се изпълнява този тест и ако фейлне в тази стъпка, дали ще даде къде точно вътре е фейлнало или просто ще каже, че там е фейлнала тази стъпка? Казва, че е фейлнало точно на тази стъпка, не казва конкретно къде вътре фейлва. Това е един от проблемите на тези стъпки, които обединяват няколко други в тях, но пък те правят четенето на самите тестове много по-лесно и писането им много по-лесно. А след това как хващате къде точно е фейлнал многостъпковото, което е? Винаги може да се добавят, тъй като има команди, които да взимат някакви скриншотове, винаги може да се каже и при асършените директно да провери нещо и да вземе скриншот, или просто някъде си добавяме скриншотове, командите, които да вземат скриншотове и гледаме на самия скриншот, ако го няма девайса при нас локално. Exception може да не помага винаги. Мерси. Добре. Има още една тениска, така че ни трябва още един въпрос. Когато има стъпка, обединяваща други стъпки, може ли в нея да се съдържа друга стъпка пак от Gherkin, която да под нея също има стъпки? Да, няма никакъв проблем да са навързани няколко стъпки. Да са навързани една в друга. Да, но тогава става още по-трудно разбирането на реалната причина, къде точно е фейлнал, ако фейлне в тази стъпка. Тук мисля, че също имаше един въпрос в дясно.
Знаем, че Влади обича кратки въпроси. Когато имаме стъпка рапър, по-скоро бих предложил, че може да се ползва нещо като логинг. Тогава може да виж коя стъпка в рапър стъпката ти е фейлнала. И другия ми въпрос на мен, понеже Калабаш вече е поне от 2 години и повече на пазара, какви по-сериозни проблеми сте имали с него, понеже няма как всичко да е перфектно? Като по-сериозни проблеми, че освен само да се правят скриншоти, няма как да вземеш някаква конкретна снимка от някакъв елемент и да си я сравниш с нещо друго, ако ти трябва да направиш image comparison. Но в повечето други случаи няма някакви големи проблеми, които да спират работа, освен че самите апове не работят на емулаторите достатъчно добре. А само последователно ли може да се изпълняват тестовете? Да, те са последователно, като вървят сценарии по сценарии, като при сценариите имаме и друг вариант, който да е сценарий от outline, там може да се изпълня един сценарий с няколко различни входни данни, но те се изпълняват един след друг отново. Това изпълняват се един след друг, тъй като работят на реално устройство и на самото едно реално устройство някак да изпълним, да стартираме апа 2 пъти и да изпълним 2 теста едновременно. Добре, благодарим. И аз благодарим на тримата лектори от Пловдив.